Този специјален поздрав е од Джејлан кам нејното најскапо семејство. Асен, Емрах, Денис и Брајан. Когато погледна нашия дом, виждам упора и светлина в малком. Благодаря на съдбата за всеки един от вас, че ви имам до себе си в този час. Мои скъпи, мое всичко на света, с вас е пълна с обич моята душа. Асен, Емрах, Денис и Брајан, всеки мой ден от вас е осиян. И в трудни дни напред нашата връзка е чист и свещен завет. Ръка за ръка ще вървим през света, сплотени завинаги с цялата си душа. Няма по-голямо богатство на земята от сплотено семейство и топлината, която носим в нашите сърца, пазейки се един друг до края. Завинаги заедно.